500 стартиращи и развиващи се бизнеса, председател е на Инкреда, който създаде глобалния предприемачески мониторинг в България, най-мащабното проучване на екосистеми в света. Безброй държави, буквално. Член на борда на VC World, Бутиково адвокатско дружество, член на консултативния съвет на 7 Arts, също така на Stern Technologies, CryptoView, член на борда на предприемаческия клуб Power BG, глобален борд на съветниците на първия научно-инновативен парк в Абу Даби, Лази Зълмове, член на жюри в европейски състезания за стартиращи компании. Искрен става, по-горе изговорението, завръща се в България 2013 година, като старши, докато е старши портфолио менеджер на финансовия регулатор на Обединеното кралство. Но освен това представя, искам да ви представя един от най-помагащите и разбиращи генерално хора в предприемаческите среди и екосистемите, Искрен Кръстев! Искрене, здравей, нашата енергия май ще става все по-добре, да знаеш. Да. Как си днес? Както всеки ден, много, много добре. Забър, много се радвам, че си ни на гости и на живи. Най-после на живо човек. Да. След всички тези неща, най-после на живо с Искрене си говорихме преди това за някои от нещата на живота. И първият въпрос няма как да не бъде откъде идва, дали от някакво място, или откъде идва това желание буквално да помагаш на или на много стартиращи хора, или на хора, които вече имат много опит, но им липсва нещо. Откъде идва това желание все едно да си част да помагаш на хората, които понякога са в началото, понякога са на фаза, където не знаят как да продължат. Откъде идва това да си ментор? Това е много, много личен избор. Виж, вариантът е да се събудиш на 98, да погледнеш назад и да си кажеш, имах един много интересен живот, обаче полезен ли бях. И причината при мен да се развие така е, че на много, много, много ранна възраст, според мен, ми бяха съобщени едни доста тежки новини. Аз имах 3 месеца живот на 21 години. Оказаха се повече, защото на 21 години, колкото и кадърен да си мисля, че бях достатъчно некадърен да отгледам една страшна болест. И тя може да си свърши работата. Но след като човек преживее някаква травма или шок, наистина започва да гледа на живота като нещо безценно. И в крайна сметка за мен щастието е да се чувствам полезен. Ти си получил още един шанс, който използваш. Аз получих много шансове всъщност. Окей. Защото след като получих първия шанс, реших, че моето здраве вече е чудесно. И аз мога бързо да се върна към стария начин на живот с всички партията, купони, лудница, които всъщност те са присъщи на 20 и няколко годишните. Но тялото ми реши да ми напомни, че не е този начин на живот, който работи за мен. Бях много неамбициозно хлопе. Честно. Мислех си, че да стартирам 16 бизнеса е нещо, което всеки може да направи. На 21 години имах 16 бизнеса. Имах шанса да се запозная с един
така сладък британец, възрастен, доста по-възрастен от мен, който реши, че той е моят английски баща. И започна да ми дава съвети. Аз наистина си представях, че всичко е абсолютно взаимосвързано, но не за много хора това работи. Всъщност, за над 95% от населението тази взаимосвързаност не е осъзната. И Брайан тогава ме научи, че ако имаш една IT компания, която предоставя едно нещо, не е редно, защото си видял някой да предоставя още нещо, да го добавиш вътре в тази компания. Чудно ми беше, защо държи да създавам още една и още една и още една. С времето разбрах, че фокуса на една компания се комуникира много лесно, когато е един. Когато можеш да покажеш конкурентното си предимство във всеки от аспектите. Пример, поддържам, да речем, 12 банки, чисто софтуер, и виждам как идват да окабеляват. И тези хора изкарваха повече пари от нас, от нашия екип. А нашата работа е страшно отговорна. И извиках една групичка, поляци, българи и други. Питах ги, можем ли да дърпаме такива кабелите там. Те казаха, да, отидох при Брайан, викам, Брайан, колко пари ще дадеш на твоята банка да окабелят на тези хора? Той като ми каза, викам, имам 60 човека, за една десета от парите го правим. През моята компания. Не, създаваш си нова компания, пишеш си pitch deck, обясняваш ми как си по-добър от тях и чак тогава, защото ми каза, няма да направя моята банка без да ти препоръчам на всичките ми приятели. Даже първо ще пробваме с Мерил Линч. За да ви приятел как ще си получих нещата. Да. И това настихващо любопитство да научаваш неща, които не знаеш. Сега ще ви споделя нещо, което мъжете в залата може да ги разочарова, но аз не разбирам от нищо мъжко. Нито от автомобили, нито от футбол. Но в Великобритания всички са готови да се сбият, защото един е матч за Юнайтед, другият е Арсенал. И аз съм на 21 години, на съседната маса си говорят едни британци за футбол. Единият издаваше списание 30 години в Малайзия и умираше от ужас да го стартира в Англия. Аз съм едно източно европейче, седнал на съседната маса и слуша този разговор. Установявам, че единият тримата души, които си говорят, всъщност е инвеститор. И другия, който създава стойност, има списание, 30 години, мисля, че е добра базарна валидация. Брутално. Не е сигурен, но той го казва на инвеститора. Ами аз 30 години го правя в Малайзия, обаче на нашия пазар не смея да вляза, просто е много рисково. Трябва ми още 30 години, да. Станах, отидох, запознахме се, на тях ми беше безкрайно безинтересно, защото съм от Източна Европа и звуча по друг начин. Но ирландецът, този инвеститор, усетих, че му е любопитно книги върши. И аз казах на създателя на списанието, аз искам да ти купя лицензия и да го издавам аз. Искам от теб парите. С този инвеститор сме приятели до ден днешен и то много близки. Аз на 21, той е на 63. Тройно. Ами, ние не гледаме така на живота. Дори сега, като излизаме, си мисля, че сме на една възраст, изключително така запазен младеж. И той беше много чуден, Винс, този със списание, му казва, как ли ти е неудобно, появи се от съседната маса, дошъл си от някаква държава там, от някъде. Идваш при моя приятел да му искаш парите. Викам, единственото, което чух е, че ти няма да му ги поискаш. Затова е лесно някой да поеме някакъв риск. И той като чува риск... Има предприемач на масата. Чува риск и казва, да, всъщност
Това е най-голямата ми спирачка. Аз не мога да рискувам. Аз съм рискувал 30 години на този чуж пазар. Викаме, ми ето същото е. И аз идвам на вашия да порискувам. Събрахме една групичка. От, ами, средата ми беше още влада. Аз не познавам ужасно много хора. Но пък често се запознах с някакви хора и беше интересно да си общувам. От съседните маси. От съседните маси. Не само от съседните маси, от крайното ми нахалство да отида на събитие. Да отида на някакво събитие, на което нито имам билет, нито имам какво да кажа, нищо. Просто влизаш, да речем, в Дорчестър, един от хотелите в Англия, изложение на колата Зонда. Нямам представа какво е Дорчестър, нямам представа какво е Зонда. Знам, че има някакво събитие и всички изглеждат чудесно. И аз влизам, а вие имате ли покана? Не, аз съм искрен. Ами, заповядайте, харесам си някой там, с който ми е по-интересно съобщава, ми си остава. Та почна да се получава една среда. И в тази среда... Това е жълт, извинявай, че те прекъсваме генерално. Здравейте, вашата покана, аз съм искрен. Поповядайте. След малко ще ти разкажа за вернирството. Там беше още по-смешно. И в тази среда от всички тези хора започнах да им звъня и казвам, много ми се моля, утре, като започнем да разпространяваме The League, Лигата, списанието, искате го въвдавам и H. Smith. Това е най-голямата дистрибуция там. Никога не съм се обадил на тези хора. Никога. Два месеца всички приятели питат в магазина, има ли го това списание. Дори аз. След два месеца получавам имейл от CEO-то на WH Smith на Office Up. И той пита, мога ли да се свържа с вас, искаме да започнем да дистрибуираме вашето списание. Няма нито една бройка на това списание на английския пазар. Аз съм свържето си разбирате му звъня. Отдолу телефон, CEO. И аз му звъня, казвам, забейте, аз съм искрен във връзка с вашия имейл. И той, да, благодаря, че се обаждате, може ли с вашия шеф да говоря? И аз осъзнавам, че аз не звуча като шеф. И си казвам, ами той шефът ме е на ски, делегирал ме да ви се обадя. Ако мислите, че е нередно, да се обадя на конкуренцията, защото ми тяха на имейл. Просто нека да пратя един имейл, колко бройки можем да дистрибуираме. И аз обаждам в една принтинг компания в Полша и казаха ми 96 000 можем веднага да ги доставим. Пуснахме 96 000 на 97% продажба. Години по-късно продадох списанието на Винс обратно на Винс. И бяхме станали приятели. Така, за ремирствата и за нахалството ми. Кажи за това, това ще е интересно. Първите месеци, за два месеца отгледах около 30 на млади компании там, в научно-инновационния парк, който аз създадам. Дайте само малко на контекст. Как се отглеждат компаниите? Защото ние сме отглеждали цветя, деца, кучета, когато се отглежда една компания. Като децата е. Значи, при децата, а ти колко имаш? 4, едно ме колко. Аз съм с 5, ама не изтихам. Благодаря, благодаря. Това го пропуснах представянето, а това е важен раз. Ами зависи как гледаш на процеса. Защото, да, или е забавно, че имаш много деца, или е много... 5 деца. Но трябва много бързо да се включим. Процесът е много, много сложен, защото и при децата, и при компаниите има едни хора, които аз наричам визионери. И това са създателите на бизнесите. Те слагат една нереалистична, интересна, върховна, идеална цел. Докъде искат да стигнат, защото с услугата или продукта, които предлагат, те създават една забележителна стойност. При децата е подобно, защото ти си вселената за тези мънички очички. През
горе-долу целия живот, но отначало особено много. Постепенно, с годините, там някъде на три, като започнат тантрумите и въпросите, ама ти защо, какво и как, е същото и в бизнеса. Ти три години не си спал, не си няма, за да имат другите хора заплата, защото са ти повярвали на идеите. Децата също много питат в един момент и това е някъде там на третата година. При бизнесите е същото. На третата година, като започне да расте и започват да влизат едни нови хора, те много питат. И тук човек е редно да има едно така спокойствие, за да може да ги научи да растат. На около 7 вече са пооформени горе-долу да изглеждат както си си представил, със собствените си особености, същото и компаниите и децата. Някъде на 12-13 година, колко нас познават такива много благодарни тинейджери, които отиват и казват: мамо, тате, вие сте разкошни, какви хубави сте ви отгледали. И горе-долу, аз не се сещам. И в бизнеса е подобно, защото току-що сте наели най-готиното CEO от някаква супер хубава компания. Борили сте се 12 години да може да го купите, защото то си е направил процес по купуване на такъв уникат. И той идва и казва: ама не, това всичко, което сте направили, е зле. Вие сте супер смотани, той не се расте така. И е също. Но и при компаниите, и при децата, ако сте все пак така пораснали родители, идва един момент, в който е хубаво да им кажете: ето, порасна. Успех, продължавай, ще ти влязат борда само. Не съм сигурен, че няма да се чути. И редко, нали, да излязат от вкъщи или вие да излезете от вкъщи. Та, има голяма връзка. При мен този процес се повтаря много пъти и понеже започна много рано, в един момент аз се озовах в позиция, в която едни много големи групи хора молят за нещо. И когато някой помоля, е много хубаво да можеш да помогнеш. Поискана помощ, когато е. Когато е поискана. Защото за непоисканата направих едно първото училище в Ирландия на 27 години българско, в Корк, и това не беше поискана помощ. Установих един дефицит държавен, че парите за децата, които учат в граница, всъщност не стигат до тях. Предизвиках един министър доста публично, появи се една програма за парите, които да стигат до българските училища зад граница, и аз от радост го направих безплатно. Не поискана помощ, услуга без стойност, и хората спряха да идват. И с такива уроци имам. Беше болезнено, но пък един разкошен урок, който после влезе в употреба при всяка следваща компания, която идва и казва: ама нека да го направя безплатно, поне в началото да дойдат едни много хора. Трябва да си казвам: слагай парите горе да ги има, защото иначе няма стойност. Дори един наш общ приятел преди години, всичките уроци на уча се бяха безплатни. Помниш ли? И си говорихме с Дарин на едно събитие на Форбс и аз му казах: пет лева, молите се, взимай ми 5 лева. Защото като си ги дал като родител, после търсиш стоимостта и казваш на дете: аз дам 5 лева, какво научи? Същото е. If you don't pay, don't pay. Да. С течение на времето компаниите станаха ужасно много, а в момента са тези над 500. В момента тече това. Те са ми на едни 3-годишни цикли се появяват, развиваме ги и следващите идват. Обикновено тези, които вече сме развили, имат едно задължение към мен. И то е да помогнат след това. Защото... Да предадат нататък. Да. Защото ако всеки от нас прави това, в което е много добър и го подава на следващите, средата ни ще е наистина много добра, а пък по измерванията, които правим с глобалния предприемачески мониторинг или JEP, както го казвам, нашата активност е около 4% като нация. Което е тъжно, защото аз до ден днешен в България не съм срещнал един безполезен простак. Не съм.
дори най-странните хора, в рамките на 10-минутен разговор можеш да им видиш елемента, това, в което са гениални, и просто трябва да го преследват и да го постигат. Да заобиколят себе си с всички липсващи парченца, т.е. да имат екип, и винаги работи. Това са ми мечтите и визията, и за това го правим. За 30-те компании, аз просто те прекъсна, какво е за това, тръгна да казваш за B2B или просто да минем към... Знаеш ли, искам да те попитам толкова много неща, защото в разговорите с теб винаги откриваме някакви такива готини неща, се раждат и много ми се иска тук и хората да се докоснат до тази искра. Да, искрен. Някои неща, които мисля, че ще са изключително важни за публиката е... Нека тръгнем от голямото и да кажем, че бизнеса, дали сме сами, какво значи екосистема, нещата, в които ти си супер добър и буквално ти отваряш очите ни на нас, много от хората от предприемаческото общество, дори хора, които имат много големи бизнеси, нали, когато схванат нещата, за които не само ти говориш, нещата, в които ти живееш, всъщност става една такава взаимосвързаност, която променя всичко. Така че какво е екосистема? Екосистемите са, както и в природата, така и в бизнеса, навсякъде, точки на взаимодействие. Когато създаваме едни, дали за бизнеси, каквото и деца да създаваме, каквото и да създаваме, те рано или късно попадат в една среда. И ако си им спестил един път 30 години от непознаване на взаимодействията, защото си им нарисувал една карта и си им казал това взаимодейства така, си постигнал едно 10% от успеха им. Но оттам нататък имаш и много процес. И е хубаво човек да обича процеса по създаване, защото много бързо човек може да се демотивира, да си каже, ей, нямаше смисъл, ето 6 месеца съм на урис. Да, просто търси резултати. Да. Но екосистемите са взаимодействията между всички тези точки. И през 2015 година в Бостън направихме множество експерименти как да създаваме икономически растеж чрез предприемаческите екосистеми. В тези предприемачески екосистеми бяхме установили 36 актьора. Аз им казвам актьори, защото за мен цялото нещо е тотален театър. И то в най-хубавия смисъл, защото ти отиваш и го играеш. Ако не го правиш с удоволствие, събуждаш се без да ти е кеф. Да. И рано или късно заминава. Тя е публиката, не се кефи. Да. Актьорите там са от играчите вътре в правителството, защото там ни правят законите и оттам излизат неща, които или ще ни пречат, или ще ни помагат. През онези шефове на големи световни компании, които могат да отворят пазар за даден продукт или услуга. През създателите на човешкия капитал, които са ни университети, дори хората, които правят неформалното образование, защото те също са в България с особено акцентни. Тъй като в една образователна среда, която не се променяла около 220 години, е хубаво да има нови елементи. И оттам продължаваме към тези, които ни правят бизнесите възможни. Доставчици на ток, вода, телефони, защото като направиш един бизнес и нямаш комуникации, е забавно да го... Трябва да го кабелява. Така, имаме и едни хора, които са важни, защото имат парички и искат да направят повече парички. Те са финансовите актьори. И имаме едни, които аз особено много обичам. И това са хората, които създават културата. Културата за предприемачество, например. С теб сме членове на една прекрасна организация Power in България, в която имаме само супер интересни предприемачи. И миналата година установихме, че всъщност каквито и да си мислим, че сме инвеститори, мотиватори и така нататък, ние всъщност
сме създатели на култура и мотиватори. Това е. И ако всеки един от нас в тази зала развие идеята си, бизнеса си, продукта си и остане такъв мотиватор и такъв импактор на културата, в рамките на следващите 5 до 8 години ще обсъждаме идеи, а не хора. Това нещо много е казано. Добре, си го взимам и си го тръгам за дебите. Знаете, това нещо супер добре казано. Да обсъждаме идеи, а не хора. Да. Това беше много добро. Изкочихме и следващите 3 въпроса, но следвате. Нещо, което всеки се пита. Добре ли? 16 бизнеса, помогна си една 500 бизнеса, нали, няколко въпроса хората се питат, нали, първо как може да получите моя бизнес. И друг въпрос, нали, ти си избери и друг въпрос, който е реално проблемето, как се гради екип. Нещо, с което виждам, че много хора страдат, как се гради екип, как се мотивира екип, какво привлича стойностни хора, общо взето, ако можеш да кажеш някои джемове, някои диалоги, които си събрал по Петрин. Ще започна с история обаче, защото как се градят 16 компании не е толкова интересно, тъй като тук беше точно при процеса, в който аз установих какво да не правя. Аз като съм стартирал бизнеси, нямах тогава някой, който да ми обясни да имам визия, мисия и ценности. Колкото и тривиално и смешно да звучат. Това са първите копки на твоя бизнес. Защото на база на тези основи, които изливаш там, дефинираш не само хората, които ще привлечеш, ами и клиента ти. Ако дойде и ти разкажа, например, че правя една схема за измама и търся самишленици, ще ти бъде ли интересно да си асоциираш това? Има хора, които ще кажат, и това е много интересно, айде заедно да се до кого достигаш? До хора, които бързат също. Тоест, културата на бизнеса ти, тя тръгва от теб. Ако ти търсиш създаването на стойност, ако ти търсиш как тези основи, докъде искаш да развиваш едно нещо, за да е носещо стойност, през визията, мисията ти каква е, колко живота искаш да подобриш. Мисията е едно нещо, което хора, ако го постигнете, не е била правилната мисия. Мисията е нещото, което няма да можем да постигнем в нашия суперманичък кратък живот. И идеята е такива, такъв екип да изградим, че той да продължава отвъд нас и за следващите 50-100 години да продължава да търси по-доброто, по-добрата среда. Защото мислите е нещо отвъд нас, то е по-голямо. Това е отвъд нас, разбира се. Аз също искам да имам 1 милиард компании в портфолиото ми, защото толкова животи сме променили. Да, мога да стигна до 500 на този етап. Няма как на този етап. Дори с екипа, който имам, няма как. Ценностите са най-важни, защото те дефинират точно това. Какво комуникирам и на кого го комуникирам. Малко по-рано чухме за счетоводството. И от Ицо, как поздравяхме Ицо? Ицо! Това, което не чух от Ицо, е за ценностите на неговия бизнес. Аз чух категоризацията за всички други счетоводители, но не чух ценностите за неговия. И ми се иска да го предизвикам до края на тези няколко дни да ги напише. И да ги напише и да си ги обича. Защото точно тогава клиентите, които към момента вярват на вашата услуга, ще станат много повече. Имаш какво да им кажеш. Може да им кажеш, убеди се на всички други CEO-та, защото ти си такъв клиент и аз само с такива искам да работя. С такава ценностна система. Да имат пари, да плащат 22% повече и да получават много по-хубави неща от мен.
И второто нещо, което не чух, е ето това конкурентно предимство пред останалите да е много ясно. И сега ще ви споделя нещо. Каквото и да правите в живота, независимо дали е продукт или услуга, предложението за стойност може да бъде само в 4 категории. Никога не ползвайте тези думички, обличайте ги във вашето. Но с това, което правим, ви правят пари. Разбирате ли? Ако дойде и ви кажа, с моя бизнес и вашия бизнес ще правим пари. Искате ли да работим заедно? О, да. Второто възможно е, с това, което правя, ще ви спестя много пари. Тук имаме бизнеси, които влизат в тази категория чудесно, много лесно го комуникират и затварят, защото посланието им е ясно. Третото е за последната ми авантюра и компания, идеално, защото аз много исках да имам компания в света на услугите и да направиш адвокатско дружество, е точно такова. Но там е много лесно това предложение, хора. Това е най-лесно. С това, което правя, ще ни вкарам в регулация. И да, излязла нова процедура. Ето Ицо тук ще потвърди. Миналата година тук излезе директивата против прането за пари. Ето много работа излезе. Държавата каза това. И хоп, 38 актьора трябва да отделят едни пари, за да влязат в тази регулация. По закон. Чудесно е. Да. И четвъртото, и 99% от компаниите, с които говорим, са залитнали натам, докато ми ги изкараме, е това, което правя, ви кара да се чувствате добре. Не познавам човек, който е казал, правя един бизнес, за да им е гадно на хората. Всички казват, не, аз това, което правя, то ми наистина много помага. Супер, ма. И аз излез от тази рамка за момент, защото не продаваш паста за зъби. Нали знаете, що ползваме паста за зъби? Не е защото ни прави пари, защото ни спестява пари. Никой не се събужда да си каже, е, днес е добре да си измия зъбите, да ни ходя на зъболекар. Нали? Или някой се събужда, че те вестник, държавен вестник и пише, нова регулация, мийте си зъби. Няма ли това? Инспектор ще дойде в 7 часа. Всички се събуждат и казват, гледа мен, защото няма нужда от зъби. Няма го това скрито послание във всеки бизнес. И тези 4 елементарни неща могат да бъдат скелета за вашето предложение за стойност. Е много, много лесно, веднъж дефинирайки онези думички да развиваш. На мен ми отне 287 срещи, 287 дни, не так, когато тръгнем да създавам джем, глобално предприемачески мониторинг. Знаеш ли колко време разказвам за джем? Два часа. Два часа от моя живот аз разказвам как имам 78 индикатора, всичките са страшно важни. Аз комуникирам с такива и такива и такива и такива хора. И всички ме слушат и казват, леле, това е много голямо, много интересно. Не. Два часа. Последната среща и голямото да, дойде от най-непринудената среща, на която сядам и казвам, писнаме да разказвам какво се мъча да направя. Добре, да го разкажи. Какво да ви кажа? Нямаме един инструмент, който да измери предприемаческата активност и там, където има трудности, да ги премахне. Е, това е, което съм направил. Да. А, колко струва? Ми за сега съм плащал по 1,5 милиона. Не, да, уау, ти си ги плащал. Колко правиш от това? Не, то не прави пари. Сам си го плащал. Да. Що сам да човек? Как да участваме? И аз... И ти такъв, да, бабе. Но не, ти представи си на всичките тия 36 актьора от екосистемата, аз отивам и им казвам, с това, което правя, ще подобрим средата. Два часа. Е, и аз се научих. За след една година и всичките нета, че нямам два часа.
Имам 10 секунди, имам 10 секунди, трябва толкова ясно да комуникирам какво правим, че въобще не ме интересува с кого си говоря. Просто да не ме интересува кой от 36-те актьора е. Да знам, че е с това изречение, една струна в него сега ще свири две седмици и той ще се обади или тя и ще ми каже, абе, върви да сме заедно. Може би всички тези близо 300 срещи са ти помогнали да усъвършенстваш своя бич, така да се каже своята... Не, всъщност знаеш ли какво помогнаха? Аз не го осъзнавах колко много правят за мен всички тези лета, но започнах да виждам позитива през компаниите, на които помагам. Защото първата програма, която създадохме, отново безплатна, защото сме най-великите на света. Безплатната програма, като я създавахме, я харесахме Google и ние ме подарихме, защото те не могат да си позволят да си я купят. Не, наистина не мислихме. Въобще как не сме мислили сега, не знам. Но тогава програмата беше 6-месечна. След всичката глупост, през която аз минавам, програмата станаше седмична. Не месечна, седмична. И в един момент някакви араби ми казват, о, това е невероятно, ала, тук имаме едни момичета да те видим, защото ти дойде и ми каза пред целия университет, пред 1000 мъже. Аз излязвам да им обясня как жените ги превъзхождат по всичко. Как на 24 години, абсолютно вярно. На 24 години те са докторки, от един университет с 17 000 души, 14 900 са жени и другото пуши наргилен. Нямаше, наистина нямаше как да го скрия. Ама и те много трудно криеха какво мислят да ми направят, като спра да говоря. Докато един човек, те много се приличат, както са облечени. И стана и почна да пляска, но така бавно, красиво. И всички почнаха след него. И аз отивам да го хай-файма, да му кажа, ей, мерси, спаси положението. И направиха един хубав кордон. Викам, ти май си някой важен, той вика, да, съм чейка на Дубай. Аз пък казвам искрен от си Ами, като че се пукаме с хората, която ще смине него. Запознахме се. Много обичам човек. Запознахме с него. Той така много напоително беше слушал един час как жените заслужават на мъжете, трябва да се повече от положените. И каза, ми ето ти едно предизвикателство, като си такъв важен бързак, ей ти тук 8 момиченца, да ги отгледаш следващите седмици. Викам, ки седмици, аз летя след малко. И той, не, погрижил съм се. Съгледа няма да излезе. Нямах полет. Аз нямах полет. Навръщам. Не, билета ми някой да е спрял или няма полет. Казва, не ти ще няма се. Къде не ти ще са? Между другото, това летище също е грязно. Как в рамките на 6 месеца от едно летищенце за Wizz Air само се превърна в нещо невероятно голямо, по-голямото на Франкфурт летището стана. Но там всичко става така. Чеха каза, готов. И не винаги е прав. Даже в една от презентациите за стартъпите, като им разказвам всички мои грешки, защото те са така обилни. Има една, която е билдите им делка. Построй го и те ще дойдат. Това е девиза на Дубай хора. Ние да го построим, пък те ще дойдат. 2006 година, това бяха едни 60 милиарда заем
от братовчета. От братовчета, да. Които трябваше да бъдат върнати в 2016-та. 2016-та беше некъде по-натам. Да, да създадеш нещо и да се надяваш изведнъж всички го забележат, не работи винаги. Най-често не работи. Никой не работи. По-добре се прелидира пазара като начало и така много бързо се движат нещата, но да се върнем на разкошната история. И аз останах няколко седмици и момичетата, които трябваше да отглеждам, на въпроса, знаете ли кое е предприемачество, те казаха точно, точно така. Ми като Стив Джобс. И аз им казвам, а това е лошо ли? И пари имаме. И аз съм, не, това е процес по създаване на забележителни стойности. Да, аз вършим гледам в това. Да, да, но ние нищо не може да създаваме, ние се учим. Викам, ама той и аз се учих, като създавам. И след това продължих да уча, всеки ден уча. Да си пречат. Това, което ни грабна е, като дефинирах предприемачеството през Шейх Заид, което обединява всички племена и създава Обединени арабски мирства. Процес по забележителна стойност. И благодарение на него тези 8% от населението на държавата им, а пък ние, експатите, сме останалите. Тяхната политика е да си викат умове, да ги използват и да им казват виждане. Може да дойдете на почивка пак. Което е много добра национална стратегия, според мен. Парка, който създадохме в резултат на тези няколко седмици, защото момиченцата след няколко седмици трябваше да пичват пред шейха. Той даде 1,5 милиона долара след 3 минутен пич. Каза, това е най-яното нещо, което съм чувал. И оттам завъртяхме колелото, защото в среда на университет е много, много лесно да създаваш иновация. Иновацията идва от мащаба на умовете, които идват да спорят там. Това, което направихме по-късно е, че се дават много интересни модели. Знаеш ли какво е отворена иновация? Някой знае ли какво е отворена иновация? И аз не знаех, но много ми хареса да си го измисля. И например, там нямаше нужда да търсиш пари, обаче ти като си предприемач, винаги търсиш нещо. И питам шейха, мога ли да привлека едни големи компании за едни пари? И той казва ми, той има пари. Човек, за да могат да излязат на други пазари. Това е интересно. Викам и, ето сега примерно мога да се обадя на Airbus. Защото те са голяма компания, имат самолетчета, 120-30 години хвърчат напред-назад. Предполагам, че мога да им продам тук да направим един Space Center. Викам, те защо биха дошли? Стави го на мен. И отиваме и им казвам, хора, да направим един Space Center. Ама за какво ни е там? Викам, защото 120 години събирате някакви данни и никой нищо не ви е казал. Вие може да имате около 30 спин-офф компании само от вашата. И те ми да пробваме. Какво направихме? Едни момиченца отново, които учат, как се казва, chemical engineering, разгледаха моделите и видяха как за тези 120 години моретата започват да намалят. Появяват се едни жълти, червени, интересни алги. И те малко пречат и на живота в тия морета, обаче пък са супер полезни, ако ги пулверизираш и влязат в мастилницата на принтера и спираш да принтираш с carbon black, което води до рак. И много ми харесаха и на Airbus много ми харесаха. И оттам нататък започнаха да се раждат бизнеси, покрай това, че една огромна компания не използва потенциала си. Е, това е отворената иновация. Докарах големите да използват
ума и желанието на малките, какво се случи? Много се страхуваха, ама какво ще стане с нас, като искат да ни купят? И ще съберете те пари, ако искате да се продадете, или просто ще си направите joint venture заедно да растете в целия свят. И така и стана. За 10 секунди искам да се върна на първите стартъпи, първият пич. Отиваме, 30 компании са, няколко седмици вече официално аз ръководя научно-инновационен парк, Оазисът на умовете. И сме готови. И влизаме, има един невероятно голям вход, в който всички проверяват. Стигаме до мен и ми казват, само вие не можете да влезете. И аз, аз съм и ментор, аз съм ги отгледал. А 90% са децата на някакви шейхи. Защото са много шейхове. И децата. Да, там са най-малодетните семейства. Не, аз сега е болен преди това. Ми казват, няма да влизаш. И аз виждам сълзите в очичките на децата и те казват, не, моля ви, поснете го, не, няма security clearance, не може да влезе така, трябваше да го отследваме 6 месеца. Окей. Излизаме досъл, гледам отсреща VIP. Да не знаете какво е VIP? Не, във всички компании, в които аз участвам, е Value in People. За това трябва. И аз виждам VIP, викаме тота, не. Отивам там, не знам да изглеждам. Червено в таки ден, че знам. Точно това си представя, че ще ти кажа. Двама много любезни, пак местни. Извинявайте, къде отивате? Вътре. И трябва ми, вие не сте ти IP, вика ме. Къде ми е телефона? Виж, 26 президента от Европа са ми на Фейсбука, ми пишат редовно. Вие IP ли са? Ми в Европа, да. Ядосан. Излизам, ама явно ми личи, че съм ядосан. И един маничък, мил човек ми казва, изглеждаш ядосан. И аз казвам, да, и той ме паща под ръка, мъжете там ходят под ръка. Което е по-добре от това, което мога да си представя, че мога да направят, но... Защото... Знаеш ли как се... Знаете ли как се поздравяват? Може ли да покажа как се поздравяват? Да, ако ми е много добре. Люди, отмират си носовете и се чува. Ама! Е, това е топ. Аз знаеш ли как реагирах? Далеч по-бързо от теб. Да, аз бягах назад, аз не знаех, че мога, обаче много бързо бягах назад. Да. После на видеото го превъртах, нали, за да изглежда как бягах към него. Хващаме този човек под ръката и казва, защо си толкова ядосан. Аз му разказвам, представи си, шейх Мохамед, не трябваше да бъдам ту. И каза, да направя този научно-инновационен парк, да отгледам тия компания, аз му направих. Днес те пичват пред шейха на Абу Даби, човек. А нали знаеш как Абу Даби и Дубай си правят конкуренция постоянно и аз искам да разцепят моите да се наберат. И той е, разкажи ми за тях. Аз му разказвам, те са от такива семейства. Да. Ти притесняваш ли си от камери? И аз да. Ама си вървим с него. Почервено тук и вече. Проблема. И нищо не ми казва. Тя се включва. Казвам, а всъщност да, кей ще ми харесва камери. И той, защото какво става? Какво глупо? Да ми време. При което всички камери са в нас. Започват да му говорят нещо. И аз си седя на него, там си стоя всъщност. Той си извинява и казва един момент. Как се казваш? Искрен? И той, какво означава? И аз му обяснявам. И той, на арабски садък. Аз съм мансур, приятно ми. И викам, окей. Вече сме вътре и аз виждам очите на всички мои стартъпи са. Ей, такива. Добър, че
очевидно някой важен. Дойде той с камерите, с всичко, помоли компаниите да представят бизнесите си. Само за да говореше с така, вау, вау, how much? Колко? Хвърли там по 1,5 милиона на компания. Благодари ми. При което се оказа, че това е най-богатия шик. Той има дял в Microsoft. Аз нямам. Той има собствен футболен отбор в Англия. Пък и аз съм живял там. Но само с писание, нали? Интересен, много интересен човек. И резултатът беше, че след това събитие всичко изригна. Както нямаше желаещи да научат как да се дават стойност, имаше емиратство от тези 7 емирствата, 6 от тях отвориха центрове за предприемачество в рамките на 2 месеца. Вау! Тази история не аз знаех, е брутална нещо. Абонал съм. Как си на тези език? Садък? Садък. Като сладък, обаче без сладък. Искам да става малко време, да може ние да зададете въпросите към Искър, защото с него да времето минава неусетно и когато ние си говорим с него право, часовете минават като минути. Така че искам да остава време за вашите въпроси към Искрен. Искрен, ти ли ще избираш нещо? Това ще избирам. Избирайте. Добре. Може ли добре, това аз съм сделаше. Окей, okay, дей. Много благодаря, супер интересно ми беше. Откъде ти идва това цялото нещо? Кое? Ай, да правиш бизнеса, да правиш бебета. Да бебета да бебета. Ами то явно е свързано. Мислята ми е толкова в мащаб. От Силистра, явно разбрах на тази пустиня. Как така се зароди този майндсет да създаваш? Бях много малък, когато баща ми отказа нещо. И реших, че мога сам. Всъщност, наистина сега, ретроспективно, погледна твърде рано съм решил да излизам от вкъщи и да си мисля, че мога да направя нещо. Аз на 14 години работих в БТ Радиа и имах собствена компания, издавах вестник. И ходих на училище само за да взема стипендията, защото с сестра ми бяхме само двамата. И трябваше някой да се направи на патата. Мисля си, че е... И всъщност интересен, много интересен този въпрос, защото не го чувам за първи път, обаче май за първи път ми е ясно. Преди няколко дни бях на събитие с един изключителен психолог, Габор Мате. Габор Мате, може би знаете това. И започнах да смисля това дали не е резултат от някаква детска непромяна травма. И мисля, че е за това. Заради някаква травма, която ме избутала от нормата и съм решил, че мога, искам и трябва да се сдам. Мисля, че това е истинския отговор. Коя е травмата? Каква е травмата? Още не знам. На мен всичко в живота ми е адски забавно. Дори когато е трудно и неприятно, аз знам, че то после няма да е такова, ще мога да го разкажа, както ви споделям нещата сега. Аз го знам, аз много пъти съм минал през трудности. И истината е, че просто трябва да продължиш. За децата е друго. При децата е друго, просто може би от самовлюбеност, защото виждаш, че имаш силата да превърнеш един човек в нещо по-добро от теб, което означава, че си мислиш, че си много добро нещо. Затова го казвам така. И аз не мога да разчитам на всички други да направят това, което аз мога да направя. И затова си ги произвеждам. Окей, следващия човек. Пламен. Здравейте. Уникален човек,
Здравейте, уникален човек. Аз много се съжалявам, че закъснях и не можах да чуя всичко. Да, Юлия, така. Да, така, преди, защото ни хора като вас ни ги прави на нас достъпни. Вие сте тук за нас. Може да бъде ти да ми говорите, че точно да съм връщан от това. Та уникалността на Юлия е, че такива хора като нас, които сме още в началото, имаме достъп до хора като теб. Благодаря. Въпросът ми е български стартъп и представене пред Шейх. Български, да. 2017 година най-голямото изложение на JITEX беше финансирано от български стартъпи и имахме много бутки там на това събитие. Стигнахме до private office на Шейха с едната компания, което означава, че те искаха да инвестират много сериозно в една българска компания. Не се получи. Не се получи, защото нещо много важно за екосистемите искам да ви споделя. И културата. Когато културата е различна, с каквито и пари да целиш някого, то не работи. Много е важно да разбираш културата. Примерно, аз хайфайвах жените в емирствата, защото никой не ми беше казал, че жена ми се вкосва там. Същия ден дойде татото на едното момиче да ми обясни, че или съм и брат, или си и баща, каза. Ама не си, ето аз съм и баща. Или си и съпруг, ама не си. Или си и брат. Днес си и брат. Ще разбравя, брат. Защото хай-файк е опасна работа. Та, културата е важна. Не се получи това. Аз мисля, че арабския свят има все още едно... Представете си го, че все още са на моста на Колюфичето и имат още да извървят, докато направят един мост като този в Сан-Франциско към Алкатрас. Да, просто имат работа. Защото тези културни предизвикателства не се променят лесно. Културата е най-трудното нещо за... Да, за моделиране, защото ето сега примерно едно време мечтата ми да беше да няма корупция в България. Ама то култура бе хора, докато почнат да го мислят като нещо, което всъщност е много по-добро. Защото като няма корупция, наистина всичко работи много по-добре. Дори хората, които са свикнали на корупция, правят много повече пари и си казват, е това пък ще го правих толкова добре. Но отнема време. Български стартъпи са получавали финансиране на няколко пъти през различни фондове там. По-лесно е през Саудитска Арабия и Рияд. Там имаме много установени взаимодействия. Семирството е по-различно. Благодаря. Окей. Okay. Да, съм благодарна, че си днес наш гост, искрен. Аз съм Бистра от Триград. Здравейте се! 3, 2, 1! Бистра! Благодаря. Имам два въпроса към теб. Единия е за твоята гъвкавост или адаптивност. Как успя да се адаптираш от средата в Ирландия в средата на арабския свят? Това е единия ми въпрос. А другия е, коя е ценността, на която обязателно искаш да научиш твоите деца? Ами те си свързани, да, на въпрос. Да, именно. В отговора според мен, защото причината да отида в Ирландия, от Англия, аз изместих от Великобритания в Англия, в Ирландия, защото не ми харесваше културата. Честно. Просто за мен беше една мръсна култура, такава, която на мен не ми действа добре. В Ирландия много ми хареса, че хората са много истински. Те са религиозни и заради религията имат някаква много ясна ценностна система.
система, помагат си, не се обиждат, някак малко детско така се държат, пък аз съм едно голямо хлапе и обичам чисти отношения. Много бях впечатлен от Ирландия, дори първата кола, която засяках на пътя, като дойде шофьора, аз мислих, че иска да ми се скараме на репертажи. Той ми каза, аз мислих, че бързаш. Това е културата там, т.е. там хората те приемат като друга биологична единица, която съществува с тях. И е много ценно. Общото между емирствата и Ирландия е точно тази отдаденост на религията. При мен това... Да, и църква съм правил в Ирландия, но не е защото аз моля на църква. Човека, не е се правил в Ирландия, право винаги ме впечатляваш. Има ли край някакъв? Не си идвал на литургията. Има ли това? Истината, че? Не, не, аз не съм ходил. Много те обичам, защото изведнъж искам да изпълнявам. Аз съм правил църква, ти не знаеш на църква, ти седиш и... Но не направих църква по тази причина. Аз не я направих, защото аз съм религиозен, аз искам да... Аз я направих, защото просто там се раждат хора с ценности. Тоест, това, което аз правя, е дали са компании, дали са някакви инициативи, училища и така нататък. За мен е много важно хората, каквито са си, да имат ценностите. И това са елементарни ценности, според мен. Да сме честни, да си помагаме, да сме добри, истински добри едни към други. Той е в основата на всяка една религия и това е общото между всичко, което ми се случва в живота. Истината е, че аз много целенасочено си градя среда. Последни два въпроса към Искрен. Така, окей, това ме разбирам. Светло, дай му. Това знаеш, който ми направи страхотно впечатление. Дай сме го. Привет, много. Аз съм зашеметена. Истината е, че няма много често хора, с които аз лично се срещам, пък и вярвам в хората в залата, с хора като теб. За мен е важно, тъй като аз съм в частта с екипите и с хората, какви са, колко бързо освобождаваш хора, когато виждаш, че не се получава с тях. И другия ми въпрос е, кой е любимият ти въпрос, който задаваш на човек, който се срещаш и би му предложил работа с теб? На първия въпрос отговарям брутално, защото за мен процесът по избиране с кого да създаваш, и тук визирам всички нива на компанията, визирам Юлия, да направим един бизнес заедно. Не, не, аз питам за екипа. За всички нива говорим. Процесът по подбирането на тези хора при мен е много бавен. Той е бавен, защото аз истински искам да знам тези хора какво биха допринесли, къде искат да бъдат. И като чуя тези елементи, ми е приятно и да ги валидирам. Когато някой е излагал, изчезва от живота ми с скоростта, с която се появи буквално веднага. Не защото аз съм гад, а защото не мога да позволя една биологична единица да щупи културата на компания. Просто не мога. Тоест цялата система? Културата на компанията е рефлекция на цялата тая ценностна система. За мен е много важно културата на бизнеса, който градим, да не се чупи. Тя дефинира клиентите, тя дефинира всичко. И тя е причината да ни имам. Нямам амбиция да създавам мимолетни компании. Аз искам да имаме български бизнеси, които надживяват всички други 100-годишни компании. Единственият начин е чрез тази култура. Затова да имам бата, уволнявам веднага. Много благодаря за това. Какво е въпрос? Какво бих питал? Аз ужасно много питам.
не е един въпрос. Мен ми е безкрайно интересно дали човек разбира пропуснатите взаимодействия, които може да има. И в нашите екипи много често изпращаме хората на непожелано, пожелана разходка и обучение. 30% от времето на всеки задължително при нас е свързано с това той да се самоусъвършенства. По всички възможни начини. Не става дума само за в аспекта на работата, която върши. Може да си адвокат. Именно. Ма изключително важно е. Това никой не ти го преподава в училище. Изключително важно е. Ти се чувстваш полезен, защото си вече в среда на хора, които са пораснали да търсят и намират себе си. За мен това си е задължително. И те 30% от времето са абсолютно във всяка една компания. Задължително. Да, браво. Поставен въпрос. Окей. Няма как да има най-активния човек за всички workshop-и. Заповядайте. Здравейте, аз също искам да благодаря. Изключително полезно беше всичко, което казахте. А не заедно да я отговорите. Здравейте. Окей, кажи ни как се казвате. Поли. Моят въпрос към теб е свързан с това, кое е най-голямото предизвикателство, което имаш в момента. В момента? В момента? Чак сега се върна какво казвам. За здравейте, за множеството. Някога ми отнема малко време. Здрасти! Но по-добре късно, отколкото никога предполагам. Загрявам. Никога не е по-добре късно. Но... и винаги е по-добре да не е никога. Така, най-главното предизвикателство, което имам в момента, е да вдигнем предприемаческата активност в България за хората, които са доста по-млади от всички нас. Те имат абсолютно всичко подредено, за да създадат бизнеси, каквито никой от нас не е направил. Имаме вече няколко примера от нашата среда, които станаха милиардни компании, благодарение на това, че те са в правилната среда. В рамките на 3 години да създадеш еднорог милиардна компания, няма екосистема на света, която се справя така. България вече е показана на еднорозите и тя е полична тази карта. Благодарение на Римона, да похваля Христо и Пейко. Отдавна, разбира се, хваля Христо, той си ми е приятел. Да, хваля Пейко. Ще споделя какво много ми хареса. Преди няколко дни имаше мъж на годината на Дарик Радев. И Христо получи тази награда. И аз исках да кажа браво, обаче ще ви кажа коя секунда изрикнах в браво и крещях и пляскане и като балерина бях там от радост. Ами Христо благодари за наградата и каза с моя партньор, който искаме да направим дарение от 50 000 лева на Дарик Радио, за да може тази награда до година да се казва не мъж на годината, а човек на годината и дано аз съм последният мъж, който е получен. Аз мога да отговарям много добре. Продължение на твоя отговор, как ние можем да ти помогнем да свърши своето предизвикателство? Ако някога сте ходили на училище, защо се смеят всички? Кажи за инициативата, защото си много забавен готин. Кажи за инициативата, кажи за инициативата и наистина как може да... Слушай, изпълнявам да няма много бързо. Не, не бързо, окей сме. Не, аз сериозно го казвам, защото имам 2000 семейства от хомскулари, те не са ходили на училище. И към тях адрес е по-различен, там я познавате директори. Но ако сте ходили на училище и вашето училище има поне един супер интересен преподавател, който иска да вкара предприемач в неговия час, запознайте ни. Защото в България имаме инициатива предприемачи в клас. Тези 140 души, от които Юлия и аз сме част в организацията Power & Digi,
участваме активно в това да ходим в училище и да споделяме на всички какво е трудно, какво е лесно, как най-бързо се прави, защото нашата цел е да запалим искрата на предприемачество и го правим за всяка възраст. Отначало мислех, че ще взема за 12-ти клас, обаче установих, че в 7-ми клас децата работят точно както и аз работих. И когато влезем там, ние променяме две неща. Едното е взаимодействието между учители и ученици, защото то може да е много, много по-близо и красиво и интересно. И другото е начинът на мислене на децата. Те наистина прогресират в пъти по-бързо. Та това е. Ако искате да ме помогнете, преподържайте ученици. Да препоръчам как да стане чисто технически. Много трудно ще го запомните, но ако искате го запишете. Предприемачи.бг. Добре, там може всеки човек да съдейства. Ако сте учител, влизате, записвате се, има специална секция с видеа на всички тези предприемачи. За съжаление, ако не сте учител, няма да бъдете видите видеята. Те са само за учителите, за да могат да си изберат какъв тип предприемач е интересен за тях, за децата, които те познават. Ако са директори, веднага се записват. Ако пък сте предприемачи, които са много-много успешни и като ви направя проверка, се окаже, че парите ви са дошли наистина от читат бизнес, ще ви запишем. Да. Добре. Чисто като за довиждане, за изпроводяк, сигурно ще рекаме и други събития, защото да е супер много стойност, за което ти благодаря и за времето и за стойността, което даде към нас. Чисто като за изпроводяк, нещо, което винаги ти е помагало в трудни ситуации или нещо, което искаш да споделиш с хората, нещо, което мислиш, че е супер важно. Да, всеки ден. Има някакви минутки, в които допамина ти пада и почваш да си представяш, че си сам. Това, което ще ви кажа сега, никога не сте сами. Дори и за хората без шизофрения въжи. И в тази група, в която сте в момента, много вероятно ще завържете изключително ценни познанства. Използвайте ги. Помагайте си. Само в български език е тъжно да кажеш използвайме. В английски е make use of me, което те прави полезен. Те, че бъдете полезни, не падайте духом. Няма смисъл. Има винаги някой, на който може да се обадите, пишете. Даже и на мен да ми пишете, аз пак ще ви отговоря, като мога. Така че не сте сме. Благодаря. Дами и господа, е човек, който пари искри,